Прекарай един ден с мен и изцяло обновената градска легенда Нисан Кашкай. Стартираме деня с ароматно кафе. С малко мляко без захар. Нисан Кашкай предлага пълна интеграция с вашия Google акаунт и поддържа до 5 индивидуални профила в любимите ви приложения, настройки на автомобила и маршрути в Google Maps. Уникалната за Нисан технология e-Power ви позволява да шофирате електрически автомобил, без да се притеснявате за пробега. Бензиновият двигател зарежда батерията, а електромоторът задвижва колелата. Това позволява икономичен разход и моментално ускорение. Спортно-елегантният и смел дизайн на Кашкай е перфектното допълнение към модерния и динамичен човек. Нисан Кашкай. Модерен, електрифициран и свързан с твоя свят.